Здравейте! Искам днес да споделя с вас доколко динамичен и пълен с емоции може да е един ден от деветия месец на бременността. Вчера трябваше да отида на нормален запис, както всяка седмица, запис на тоновете на бебето. Отидох, записа започна съвсем нормално. И в един момент, тъй като лекарката ми не беше там в момента, в кабинета, където ходя за проследяване на бременността, в един момент момичетата там се притесниха, че тоновете на бебето спадат. Опитаха да ме обърнат от едната страна на другата страна, да се успокоят нещата, но според тях тоновете продължаваха да падат. В един момент дори не можехме да ги намерим и настана една паника сред тях. Веднага се свързаха с лекарката ми по спешност и тя каза, че е направо в болница Вита да се изстрелвам натам. Аз в такива ситуации обикновено някакъв, може би от стреса, започвам да се смея и да се мъча с някакво чувство за хумор да приема нещата. Пожелах на момичетата, ето, може би пък е дошъл и моя ред, въпреки че все още съм в 36-та седмица. Но по тяхната реакция и по тяхното притеснение разбрах, че нещата според тях никак не са за смях. Директно ме подкараха с въпроси, в мен ли е багажа, а в мен ли са ми документите, може ли някой да се изстреля към болницата също и с документите, щом са в къщи. И стана ясно, че може би нещата отиват към спешно приемане, със спешно раждане. Под спешно раждане в такива моменти обикновено се разбира секцио, раждане с секцио, което не е моето желание, но моето желание стига до там, докъдето нещата са наистина, просто бих искала да родя нормално и втория път. Естествено, че като майка, ако се наложи по лекарска преценка в такива ситуации, идеята е, че отиваш там, постъпваш и ако трябва да те нарежат на парчета, само и само с бебето всичко да е наред. Секциото в крайна сметка до такава степен навлезе и се практикува, че не е нещо необичайно. Дори това да се наложи, нямам против. Не, да, нямаш избор. Така че тръгнах от кабинета към болницата. Може би в колата вече малко повече и мен ме обхвана притеснението. Сега да казвам ли, да не казвам ли. Реших да споделя само с мъжа ми, защото той пък беше в командировка вчера и трябваше да се ориентирам къде, кога ще се върне в София, на него ли да разчитам за документи и за багаж. Пък и смятам, че е редно, ако се беше случило, нали, да ме приемат и още вчера да съм родила, той да знае през цялото време. Нали. Аз също на негово място не бих се почувствала добре, ако това нещо се е случило и ми се обадят чак накрая. Заради това, между това, дали да го разтревожа малко повече предварително или да не го разтревожа, избрах, нали, да го уведомя. Макар че се давам сметка, че в незнанието какво точно ще се случва и какво уведомяваш. Нещо се случва и сега те първо отивам, за да видим какво точно. Предполагам, нали, че не е много приятно така да те хвърлят в неизвестност. Но пък в рамките на деветия месец, както се казва, във всеки един момент, така или иначе, раждането може да се случи и то трябва да се случи. Честно да ви призная,
почти не помня как съм шофирала от кабинета до болницата, защото в такива моменти ти си като под хипноза и само си в мислите си какво ще стане, какво е станало. И успокоението ми идваше от там, че ако това нещо, което в момента се случва, не е хубаво, ако тия тонове падат, поне имах късмета те да паднат, когато съм сред медицински лица и взимаме мерки веднага. Така че идеята ми беше, че допреди 5 минути всичко с бебето беше наред, така че дори нещо да се случва и веднага да ме срежат и да го извадим, нали, няма как за едни 5 минути, надявах се, толкова да са фатални нещата, че да имам някакви грандиозни опасения. Тоест всичките ми опасения бяха насочени единствено изцяло с бебето всичко да е наред. В болницата обаче се оказа, че записа, който там направихме, е идеален. Тяхното обяснение е, че може нещо бебето по-динамично да се е преместило, да се е разместило, такива неща се случват. Не е толкова фатално. Да, добре е, че сме го проверили, за да не се притеснявам какво точно е била причината, нали, за да се стигне до падането на тоновете. Имам 3 см разкритие, така или иначе, т.е. предполага се, че някакъв процес може и да е започнал, макар че с 2-3 см разкритие то може да се получи още и в 7-я месец, и в 8-я месец, нали, не е толкова определящо, че до ден-два раждането ще се случи. Аз изподелих с лекарката, естествено, че напоследък имам болки ниско долу и то явно е било нормално, след като вече има и разкритие. По-скоро една тежест, която ниско долу ми притиска и ме боли самата кост. Но явно бебето вече се спуска надолу и си проправя път, защото аз забелязвам и по самата форма на корема. Сега ще се опитам да ви покажа. Допреди съвсем скоро време корема ето тук така завършваше навътре и след това тази тук кост си беше съвсем по различен начин. Имаше чупка между тук така насам корема и вече чупка, нали, надолу. Докато сега, не знам дали виждате, но ето това нещо тук почти се е изравнило като наклон. Тоест, наистина, може би бебето се спуска там и запълва тази празнина, която там я имаше доскоро, като някакъв резерв. И така. За момента вчера си ме пуснаха да се прибирам вкъщи. Днеска ще бъда пак на тонове. Явно ще ме следят малко по изкъсо. Така че ще ви държа информирани какво и как се случва, но пък всички ми казаха в болницата, че това е нещо нормално. Трябва да се внимава какво се случва през 9-я месец, което е може би наистина най-трудното, да прецениш коя болка, дали вече е контракция, колко често, дали вече да се отправяш към болницата, дали вече да притесняваш лекарите, или това са някакви такива първоначални неща, на които не трябва да се обръща внимание и трябва да се запазва спокойствие, защото наистина вярвам, че спокойствието на майката е много определящо в целия процес. Спокойствието и положителната нагласа. Това е за сега от мен. Надявам се скоро пак да се видим.